Космически гостове от България. Диригент Ваня Монева. Нищо, нямаш нищо. Мен ако няма, значи нямаш нищо.
искаш да имаш, но нямаш, можеш да искаш да имаш, можеш ли всичко да имаш, ако нямаш? Искаш да имаш, но нямаш, нямаш, но искаш да имаш, можеш да вярваш, че можеш да ме имаш. Monever.